И здравейте, абонатчета на вашия профил Хикс, И днеска настъпи момента, който от много давна чакам, да имам вече 20 абоната. Ето виждате, това са ми всичките клипове, които съм правил. Ще направя една скромна томболка, като за 20 абоната. Трябва да сте абониран и да сте харесали клипа. В коментарите, който реши, ще напише какво искате да променя в канала си и на какво повече да играете, да посетвате. Томболката ще бъде аз да направя, който я спечели, ще тегля. Който я спечели, ще направя един филм за него, като ето този. Аз си го направих. Ето, гледайте. Ето това, само че неговото е вече по-дълго. Аз само го направих, за да ви покажа. Ето сега ще ви отворя. Ще ви покажа и програмката. Ето виждате, сега ви излиза. Ето тази е програмката. Ще ви покажа на какво ще направя. Влизаме в галерията. Ще направя ето това. Като цял истински филм, наистина. И тук ще му напиша името, отдолу пак името и от тук виждате започват картинки да се сменят. Виждате едно човече долу вдясно се доближава и се доближава и като сложа музика и като го пусна ще стане като истински филм. Ето тук превъртам, виждате. Ще добавя музика, всичко по негов избор, всичко ще направя. Ето, тук се изтървал кирката. Доста бързо, такова дълго ще бъде, най-малко 15 минути, но ще се заслужава, защото това е наистина хубаво. Който иска, може да ми пише на Facebook страницата, която има в описанието на всеки клип. И може да ми пишете и аз ще ви правя такива филми. И общо взето ще бъде това. Ще бъде това за този клип. Искам само да ви кажа, че ще направя томбола. Пак да повторя, който не е разбрал. Правилата са само да сте се абонирали и да харесате този клип, който сега правя. Желавам на всеки успех и дано да му се падне. Дано да спечели. Довиждане от мене. Аз бях Хикс.